Това е предаването по Тарински Лайф на живо от виетнамските общежития. Дали се превръщат в гето, ще бъдат ли премахнати хората, които обитават тези сгради зад нас, интернитови, искат ли да живеят в тях, искат ли да ги обитават или се върви към това да бъдат изселени, да бъдат преместени в фургони. За всичко това ще говорим с Огняна Сенов, който живее тук. От колко години живеете? Еми 20 години вече. Как живея тук, да. 20 години. Иначе съм роден в факултета, живял в факултета, не съм от провинцията и просто това е обидно да ни карат някъде в некое село да живееме, в някакви фургони, в които и кучета няма да живеят. Въпросът е, че казват, това е гетото на София. Значи това е гето не по наша вина, това е по вината на така наречената Стефка от жилищно настаняване, която... Ние отиваме, ето, както виждате, имам бележки, плащаме си всичко. Mm-hmm. Оня ден пак платих 400 лева наем. Бележките са вътре, мога да ви ги покажа. Значи, ние като отиваме да си плащаме наема, тя ни казва, дължите пари за вода. Трябва да си платите водата. Казва, ти дължиш 3000 лева, ти дължиш 4000, ти дължиш 2500. Докато не си платите водата, няма да ви взимаме парите за наема. Което идва, чука по вратите, тя няма право, това е незаконно, това е престъпление, идва, чука по вратите и казва, дайте кой колко има, плащайте вода, почва да събира пари и си ги прибира за нея тия пари, не иска парите за найма. Един вид няма бележки, така ли? Дава бележки, но някакви изтрити, чисти, чисто бяли бележки дава, които нищо не се чете, нищо не пише. Чисти бележки дава. И след което вече то... С течение на времето хората събират пари за вода и найема си расте. И в последния момент идва им дава срок за една седмица да си платят найемите. Добре, те като стават 2-3 хиляди лева найем, откъде тези хора да вземат пари, тия пари да ги намерят за една седмица? Просто няма, трябва да правят някакво престъпление, а не искат да правят тия престъпления, да крадат, да убиват и тем подобни. Това, което се опитвам да разбера, искате да останете да живеете в тия сгради, които са с интернет, които са опасни за децата, за вас, за хората, които ги обитавате? Значи, ние сме съгласни да се махаме от тук, да махат това гето, да ни дадат редовни жилища, да ни разпръскват по всички квартали, по 2-3 семейства, като ни разпръскат, въобще никъде в София няма да има гета, а те ни събират на куп. Значи тук живеехме, като съм дошъл тук преди 20-на години да живея тук, имаше във всеки блок по 5-6 ромски семейства. Имаше домоуправители, домсъветници, касиери. Всичко се плащаше. Децата ни бяха културни, възпитане, насекъде имаше осветления, пейки. И просто беха културни децата ни. А сега, като направиха гето, от цяла България са насадили цигани тук, роми, и стана гето. И сега моето дете, колкото и да е културно, като... Вашето дете каже някоя мръсна дума на моето дете, да не се изразявам. Много ясно, че и моето дете ще му върне. И то така вече почва да се учат един от друг и почват да стават такива работи. Значи, това, което съседите, тук от съседните блокове, извън виетнамските, говорят, че крадеме, убиваме, изнасилваме, апартаментите им грабваме. Ето, както виждате, никакво премежде няма. Никой не им влиза вътре, никой не ги изнасилва. Това, където се пуска тук високо музика, сме съгласни, да. Е, казват, че им дърпате синджирчета. Че... Не, това е пълна лъжа. Значи идват от провинцията хора. Идват хора от провинцията, наркомани разни, застават на спирката. И като грабнат на някой синджира и бегат от тук нагоре и те мислят, че е от тук от виетнамските. А всъщност те не са от виетнамските. На човека, който му откраднаха входната врата, се оказа, че е откраднал някакъв си наркоман от Кюстендил. Значи ние, които сме си тук, кореняците, при нас няма проблеми. Тук съседите, ние общуваме даже с повечето от съседите от другите блокове. Общуваме, уважаваме се, значи с нас нямат проблеми. Те имат проблеми с тия, където са от провинцията. Значи, не мога да разбера сега с какво се държите едните и другите, защото вие искате тук това нещо да не го обитавате, искате да ходите в други... Значи, сега ще ви кажа пак, ще ви подчертая, че като имаме нужда
Имаме течове, вода извира. Отиваме в общината, казват, оправяйте се с ваши средства. А иначе идват пари да събират за вода. Ние сме отишли 40 човека в Софийска вода да си платиме сметките. И баш в централата в Софийска вода и хората ни казаха, че ние сме изключени оттам, не дължиме никаква сума. Ние повечето тук от пожарни кранове пиеме вода. Ама това ще ти кажа, че тази вода тук не става за пиене. Точно така. Не става за пиене, първото, което е. И второто, казаха, че това е престъпление човек от жилищно настаняване да идва и да чука по вратите сутрин, ще чупи вратите от чукане, да иска пари за вода. Дори казаха, че от Софийска вода нямат право да идват да чукат по вратите за пари. Значи, като не си плащате сметките, се давате на съдия изпълнител и ви съдат. Имам едно питане. Чакъров е. Точно така, към Чакъров. Значи аз съм живял 11 години в квартал Иван Вазов на самата Витушка срещу 14-та поликлиника. И той ми излъгал мене, че за една година ме настанява в това гето. Аз го знаех, че съм 20 години ще живея в това гето, но никога не бих дошъл тук да живея. Аз съм си платил 5 години наем, 5 години и вода, и ток, и всичко. Но той никакво внимание не ми обръща до днес. Искате ли да дойдете да снимате в къщи, да видите къде ме е настанил господин кмета? Елате. Сега ли да отидем? Да, в момента. Добре, дайте да видим. Естествено, че пускаме. Пускаме на живо Патарински лайф. Разбира се, сега отиваме при този човек да ни покаже в какви условия живеят тук хората в виетнамските общежития. Качваме се нагоре, нали? Така, качваме се. Опа, извиняй. Ти нямаш ток, човек? Да. Влезте. Ето тук ме настани. Влезте. Ето тук ме настани господин кмета. Това ми е банята и откъде пиеме вода. Ела, тук с оператора сега ще покажем. Добър ден. Елате да видите откъде пиеме вода и как живеем. Господин кмета, виж, за какво ми иска 2000 лева наем. Господин кмета, за това ми иска 2000 лева наем. И ме изважда вънка след един месец. Ето и това да ви покажем. Елате вътре. Влизаме вътре. Искали всички ръца на вътре. Да, чакайте малко. Затворите вратата. Айде. Чакайте. Елате снимате това бебенце, те ще отиде на вънка на улицата. Това съм си го направил сам, защото имам голями деца, имам голямо момче, голяма дъщеря имам. Не мога да се влека. Не мога спа по гъща. Всички живеят тук? Всички тук живееме. Пет човека? Не. Аз имам 10 деца. Аха. И след един месец, е това ми е строга. Вижте колко пари ми иска господин кмета. Къде пише? Чакай. Някъде трябва да пише, защото и на други декларации е такива. Това какво е? Столична община, да. Да, Красна Поляна. Така. Е това. Дай ми другите документи, къде първите са дошли. Колко пари имаме да даваме. 2000 лева миска е за това нещо. Вижте на какво вариме. На бебенцето чайче. Да. Его е бебенцето новородено. Това е много малко. Да, на 7 дена е. На 7 дена. Ето го и малкото. А, така. Това ли са тези неща? Това е петизата на бебенцето. Значи след един месец аз трябва да напусна това жилище. И аз оставам навънка на улицата. С колко деца са? Тук 3. Значи, общо. 10 деца имам, но обаче другите са женени и омъжени. Но сме тук, 5 деца има малки и едно голямо момче на 22 години. Ергенче. 14 години съм живял в Иван Вазов, Хиро Петър Берон. На самата Витушка съм живял. Една година ми каза, че ще живеем тук, докато се направи в Люлин апартамент. Нали така да го кажа? Аз живеех в кооперация. Да. Плащах си наема. Плащах си водата там. Ясно. Тока си го плащах и ме настанява тук за една година. А моите комши, нали така наречен, не искам да я обижам, нали, няма, българи няма цигани. Имаше българи срещу мене, над мене. Тех им дали апартамент в Люлин. Мене ми изкара от тази къща, от тази кооперация, ме настанява тук и ме лъжи, че ще ми даде в Люлин. Но какво става? След 15 дена моите комши отиват в Люлин, аз оставам 20 години в това гето, в тази стая.
Това беше едно цяло. Аз съм си събрал, където събориха там паната от другия бок, тук от егидата. Аз съм, да. Да, тръгнах вече тук горе-долу да, да оправя, но след един месец аз оставам вън. Добре, последно виждам, че преценете се, че след един месец оставаш навън, да. Обаче как се примиряваш да живееш в това нещо? Значи, не искам да живея тук. Искам да живея един нормален живот с моето семейство. Сина ми малкото ходи на училище, което е за училище, ходи на училище. Да. Искам да живея едно нормално, един нормален живот. Не искам много. Просто да ме настани някъде. Да не е гето. Да могат децата да ми учат. Имаш и работа. Работя. Работя в озеленяване. Работя. 25 години в озеленяване съм. Ясно. Добре, на финала, значи, искаш да кажеш, трябва да ти се намери едно жилище, за да живееш добре. Точно така. Не искам палат. Не искам. Дори нещо да ми дадат счупено. Казват, че това е опасно. Гледай го горе, интернета. Е, топ нямаш. Ела да видиш, че е тук. Гледай какво става. Това, където аз съм си го приел с болтове. Да. С болтове, това цялото играе. Си го захванал. Съм си го захванал аз сам. Yes. Това е интернет, човече. Ева, това е гипс картон и съм събрал 5 пати си направя баня. За да мога да си изкъпаме. Дойде от работа да се обръцам, защото аз работя с хора. Така. Добре, приключваме от този апартамент в Виетнамските общежития. Виждате каква е ситуацията. Предаването е Патерински лайв. Показваме ви нещата от реалния живот и търсим тяхното развитие. Поне да се случат нещата с един по-добър изход. Останете с нас. Продължава този път от протеста гражданите, които излязоха отново тук на булеварда, това, което искат в момента и събират като подписи е за оставката на кмета на район Красна Поляна, господин Чакъров. Другото, което казаха, че до 2019 година са направени по-скоро срокове са дадени, с които 2019 година да бъде разрешен проблема с гетото в виетнамските общежития. Непрекъснати срещи между омбудсманът Мая Манова и столичният кмет Йорданка Фандъкова. Разбира се, хората тук също искат нова среща, подобна на тази в училището, което беше през зимата. Въобще интересни неща, но нека да продължим с това, което искат хората тук в Красна Поляна. Който пита, защо тогава всеки ден... Дайте да видим тук хората. Здравейте! Участвате ли нещо да се... Очаквате ли нещо да се разреши? Всички се надяваме нещо да стане хубаво, защото положението наистина стана нетърпимо, особено след 2008 година, когато може би настаниха много хора от всички квартали тук. Повтаряме все едни и същи неща. Не сме доволни от всичко това, което става покрай нас. И гетата, и незаконно живеещите хора тук. Квартала наистина започва да прилича на абсолютно гето. Обаче къде ще отидат тези хора, защото това е големият въпрос. Той трябва да бъде решен. Виждаме, че тук събирате подписи за оставката на Иван Чакъров. Да, ами... Аз съм отскоро в този квартал, отскоро. Ние 2005 се настанихме тук, до тогава беше спокойно положението. 2008 година се чу, че ще бъдат премахани виетнамските общежития, сякаш от тогава започнаха да се настаняват много-много повече хора. 2016 е последното настаняване. Тук сега чух от хората, които говорят така наречените спикери, че 2019 година ще бъдат премахнати. Аз не съм много дълбоко, но просто виждам по себе си. Когато станаха първите проблеми тук, може би около 2005 и 2006 година, тук беше някакъв ад, наистина. Ви казвам, че просто положението започва да става нетърпимо и от страна на кражби, от страна на положението. Ние тогава се разхождахме спокойно, сега вече не е страх. Сега за какво се притесняват? Просто тук са на хайки, на няколко пъти пред дворовете. Аз лично, дето сме доста по-отдалечени от гетото, по същия начин ме заплашиха с взимане, с на портмоне, на блъскане.
Две коли са ни ограбени от всякъде, да не говорим и за другите разбивания на мазетата, които сме на две спирки от Виетнам. Ама преди малко бяхме при тях и казват, че понякога българи всъщност правят тези неща и после отиват към... Възможно е. Отиват към виетнамските общежития. Възможно е и това. Не съм следовател, не мога да кажа. Добре, проблемът е сериозен. Благодаря ви. Търсиме неговото разрешаване. Тук, докато големите си говорят, децата, Едрев, внимавай с децата зад тебе. Децата рисуват. Разбира се, показваме тук на живо. И вие снимате, нали? Снимаме, да. Какво се случва сега? Ще бъде ли разрешен този проблем? Чувам от спикерите 2019 година. Така казват, но ние се надяваме по-скоро да се реши проблем. Последно, 2016 година са настанявани хора в виетнамските общежития. Нямам представа. Просто искаме да ги махнем час по-скоро от тук. Къде отиват обаче тези хора? Микмета да ги реши, тея, столична община. Това означава, че трябва да се намерят апартаменти, защото тези хора едва ли ще отидат в фургони да живеят, както се предлага. На вас дадоха ли ви апартамент? Лично не. Ими лично не. Защо трябва на тях да им се дава? Добре. Те това искат. Да ми дават какво? Да ми дават апартамент и ще се местя. На вас даде ли ви някой апартамент? Никой не ми е дал. Дайте да видим тук тези млади хора, здравейте. Благодаря ти, не желая да дам интервю. Защо? Защото няма смисъл. От кое? Ми от интервютата. Искаме да се махнат гетата и да живеят хората спокойно. Това и си. Това може ли се случи обаче? И според мен може. Стига някой да иска да го направи. Казват 2019 година. 2019 е много далеч. След две години. Две години няма кой да го търпи това. Постоянно грабеже, постоянно тормоз на хората, няма как да стане тази работа. Обаче преди малко бяхме при хората, които живеят във виетнамските общежития, казват, че те още не правят кражби, живеят си, даже дори живеят в опасни постройки. Интернит, вода пият от пожарни кранове. Никой не ги кара да живеят там. Те сами си го избират. Обаче, като имат деца и семейства, няма къде да отидат. Да, съгласен съм. Аз също имам деца и работя си ги, да си ги гледам децата. Но децата ми, като ги пусна отзад в градинката да играят, намират портмонета и дърпнат и чанти от жените, разбираш? Казват обаче, че понякога българи, така цитирам, правили кражби тук и отивали към виетнамските общежития. Няма такова нещо. Аз специално съм разговарял с трето, ето го господин полицай тук. И е този господин. Високия? Да. Той знае много добре за какво става. Просто циганите си крадат постоянно. Този полицай, дай да го питаме. Здравейте. Да ни кажете, казаха, че сте полицай и знаете... На работа съм държавен служител, не желая да... А, на работа сте? Да. А има ли кражби тук? Като... Наживо сме, така и така сме ги хванали, поне от кумова срама да кажете нещо. Не ме вкарвай беля, човек, казвам че... Добре, окей. Ти обаче, и ти ли си на работа? Бех на работа, бе. Не и съм. И дойде на протест. На протест дойдох, разбира се. Защо? Ами, защото трябва да се помага. Как? Еми, като ги махнат. Ама това 2019 чувам, че ще стане. Сигурно. Те не бързо, те ма стане аз скоро. Добре. Дайте е тук да чуем тези моите хора. Здравейте. Здравейте. На протест пореден. Пореден, но не последен. Обаче един омагиосен кръг. Срещи и решението се бави. 2019. Мисля, че това е нереален срок, честно да ви кажа. Нереално дълъг срок. Общо повече тук хората много се напатиха. И също така смятам, че 2019 година е доста напред в времето, за да може някой да ми се ангажира, че е сега ще го изпълни този срок. И ние заради това сме тук, за да ги накараме да побързат малко в действията си. Чувам 2016 година последното настаняване в виетнамските общежития. Да, 70 семейства. Така се чу. Обаче това, което видяхме преди малко с нашата камера, е ужасяващо. В един апартамент, който наистина изглежда като кибрите на кутийка, вътре 5 деца и едно новородено на 7 дни. Малко сте видяли, доколкото знам има семейство и по 18 деца. Безспорно, човека каза, че има над 10 деца. Да, това не е единичен случай, което сте видяли, само че това така не може да продължава.
Нарушени са абсолютно всякакви изисквания и за живот на нас, и за живот на хората от другата страна, на Ришки проход. Нека да завършим с тази дама. Здравейте! Мислите, мислите ли, че ще бъде решено нещо или пак ще има много приказки, много медиен шум, а без реално малко решение? Малко съм скептична, ако трябва да съм честна, но трябва нещо да се промени. Не може така. Лично вас какво ви притеснява? Ми притесняваме, че се настаняват хора, които... За мен това е нелегално настаняване, хора без легитимизирани. Ама то без общината, права. Нали, ще, че да, няма как да бъде? Да, с участието на държавна инстанция, това е силно притеснително. Ясно. За финал, оптимист оставате или песимист? О, оптимист, разбира се. Ще се решат нещата. Трябва да се решат. Ясно, трябва. Добре, така да завършим. Това е Патарински лайф, показахме ви и другата гледна точка, протест на хората от Красна Поляна. Той наистина е пореден. Дали ще намери разрешение? Това предстои да разберем. Цикъл от срещи, омбудсман, кмет на София, а тук се събират и подписи за оставката на Иван Чакъров. Въобще нещата май по-скоро се заплитат, отколкото да се разплитат, но Патарински лайф ще следи нещата и ще се опита да показва така, както ги виждаме в реално време. Останете с нас и програмата на Канал 3.